Здравейте, пичове, както виждате, гласът ми е още малко уейснат от Tomorrowland. Преди да сте видяли влога от там, обаче искам да обявя партньорството си с едни пичове, благодарение на които аз и платих бирите на фестивала, а и даже билетите за отиване и връщане. Според мен Jump Task е новата мания, защото можеш да печелиш пари, докато, забележи, играеш игри или решаваш пъзели. Скини сега, каква е сделката. Първо става дума за криптодоход. Ако не си фен на криптовалутите, просто прехвърли клипа след 60 секунди. За останалите. Най-простичко обяснено, правиш ултра лесни неща и ти плащат в криптовалута. Jump Task е нова платформа, която обединява в себе си малки задачи за вършене, за чието изпълнение пък ще ти се плаща в тяхната валута. Jump токени. Реално, вместо да си скролваш в телефона, можеш просто да извършваш простички задачки и така да печелиш пари. А тези задачки са наистина прости, значи можеш да гледаш реклами, можеш да тестваш апликации, да участваш в проучвания, да правиш включително простички преводи от един чужд език на друг и прочие. Jump токените могат да се разменят, когато вие прецените, за други токени или пари чрез децентрализиран ексчейндж, но ви съветвам да не го правите още, защото цената им те първа ще расте. Може включително да видите представянето на Jump токена в coinmarketcap.com. Като цяло, целият проект е перспективен, а и най-важното, не инвестираш нищо. Оставям линк в описанието на клипа, където можете да станете част от отбора. А сега, насладете се на 20 и няколко минути чисто злато от сбъдването на най-голямата ми мечта. Tomorrowland. Здрасти, брат! So you don't know what you're doing, and the walls are closing in. Ами, пичаги, откривам влога от центъра на Брюксел. Реших да направя едно от най-мечтаните си неща някога, да отида на Tomorrowland. Буквално след 2 дни започва фестивала и най-готиното е, че аз ще работя, аз съм част от екипа. Тоест няма да дам тези милиарди, които човек по принцип трябва да отдели, за да посети Tomorrowland. Напротив, ще съм став, което пък ще ме забърка с още повече хора, и по стечение на обстоятелствата се оказа, че съм сам. Така че си правя пореден соло травелинг. В момента съм на центъра на Брюксел. Първата ми работа, разбира се, когато дойда тук, е да ям картофи. Пържени картофи с много сосове. Това е специалитет тук. Просто няма как да не се подуя. Както и очаквах, за мое огромно съжаление, злоупотребих с въглехидратите и може би около килограм изядоха тези картофи. След това се поръчах още една по-малка порция, както виждате, вече се и преоблякох, защото много се разтоптях и разгорях. Живот и здраве, това ми е първия от 5 дни. Ако мога да изкарам 5 с това, което ми предстои. Много се надявам да доживея до края на фестивала, за да го видя. 3 минути остава, докато дойде автобуса за Бум, този малък 20 000 град, плътно до Антверпен, където фактически се провежда и Tomorrowland. И сега трябва да отида директно да си взема баджовете, сигурно тениските, да ми дадат инструктаж, какво ще правя, ще съм полезен ли, няма ли да съм полезен, ще убивам ли номера и така нататък. Точно ме стовариха в Бум, хора тук в момента все едно буквално е паднала някаква бомба. Аз съм единствен в целия град сигурно, имам чувството, че съм в Попово или нещо такова. Само 48 часа по-късно ще бъде съвсем друго, пределно ми е ясно. Отивам към прословутия чекпоинт за всички служители на фестивала да си събера провизиите. Ето е родната стряха с две лепи отпред. Това е положението. Еми, хотел 2 звезди. Айде, има хепи енд. Най-после успях да се настаня с целият тим. Общо взето сме 20 на души, които ще отговарят за комфорта на хората в Dreamville, което е, сещате се, зоната, в която посетителите на Tomorrowland прекарат своето време, когато не са на парти. Аз си мисля, че ще ми е много приятна тази работа, защото това гарантира някакси контакт с всички хора. И направо не мога да повярвам, че това въобще се зове работа. Според мен просто неминуемо ще ви запозная с останалите хора. Те са бесните англичани, бесните с типичния си акцент. Аз съм пълно малцинство, да не кажа, че съм сигурно единствения българин в целия crew camp. Независимо от това, ще се интегрирам бързо и ще покажа, че не съм малцинство в тая държава. Ясен ли съм? 2.44, абе, не че дискредитирам нещо фестивала, ама тия пичове, какво направиха тия хора, бе? Как е възможно това, бе, брат? Как е възможно толкова да се направят? Значи, бъра, излизам някакви зомбита, разбираш ли, зомби ленд, въргалят се, нещо му чуят
издават някакви звуци, някакви нечленоразделни неща. Исках като първа вечер да почина малко. Няма, братко, тия направо са ги пуснали, все едно са ги държали на въже 3 години и половина. Ден 2, както виждате, вече съм доста секси с униформа, причал някакъв автомонтьор. Отиваме след 15 минути към Dream Villa, т.е. мястото, където ще спят абсолютно всички посетители на фестивала и ние ще ги обслужваме. Добре, вече почва работния ден, общо взето ходим сред хората и ги поздравяваме и само им се усмихваме. Както виждате, те се усмихват обратно. Сложихме да работя с две руски девойки. Двойки. Наталия! Окей, окей. You forgot my name already. Yeah, already. Значи тук е абсолютният дефицит. Струва ми се, че са пуснали банани в Lidl на промоция. Гледай как вземат. Ще стане ли някой масов бой, не знам. Просто явно за първи път са пуснали зоната, на която хората могат да си сложат палатките и са буквално като не видели. Мина обедната почивка, добре, че един пичага ни зареди с малко количка с рон вътре и в момента продължаваме да обикаляме хората и очевидно да подгряваме в същото време. Ай, така, агли, бле! This is the official after movie. Ето един човек с един специфичен потребности. Show me your boobs. Това е най-големия beer pong, който съм виждал някога. Тук играят с ведра, сигурно и пият от ведрата в последствие. Свърши първия работен ден, сега ще чуете експертно мнение малко и от руска страна. Explain about your first working day, Ksusha. My first experience in English or Russian? As you prefer, let's say English. Okay, so at the beginning I thought it's gonna be really like, you know, in the camp for children, like where you go to school. But don't look at that like the longest interview ever in your life, okay? Хора, е това, което виждате в момента, това е сцената само за warm-up партито, което е в Dream Villa тази вечер. В момента виждате, че е светло, обаче е 10 без 10. Тук се мърква малко по-късно. В момента отивам в партито в Dreamville, пак казвам, това е мястото, където фактически спят хората, но сцената е толкова масивна, както вече показах. Аз не мога повярвам, аз очаквах да е някакво такова простичко мъничко при парти. То е направо като концерт, братко. Значи хора, отдавна не съм попадал в такава ситуация, ден 2, ще ходя пак на работа, буквално допреди малко съм си мислил аз къде да ходя, аз съм малко като заложник, заради първо температурите, много студено става вечер, второ заради шибаните наркомани, с които съм се събрал, просто не мога да повярвам в какъв тим съм разпределен, да се чувствам до такава степен, общо взето единствения нормален. Всичко се прави леж до 5 часа и ти стоиш в една палатка, където ти е студено. Бесен съм, хора, разбирате ли? Хубавото на такива фестивали е, че на следващия ден, на следващия час може да се случи нещо още по-интересно, по-ново и по-различно. И винаги е на приливи и отливи всичко. Само да ви покажа, тук си направо като по филмите и той пич им раздава вестници в момента. Това е едно време като в Америка. Това е, бе, фестивал, бе, човече. Смяната е по средата, точно негодувах за това как трябва да се въртя тук около хората, които си почиват и се замислих в след това колко всъщност трябва да съм благодарен. Понеже билетите за Tomorrowland свършват за около 15 минути. Да не говорим колко скъпо излизат, тук няколко дни ти излизат от всякъде няколко хиляди, просто не ти мърдат.
и просто благодаря на Господ, че имам възможността да си прекарам времето тук и да срещам хора. Не всичките са много интелигентни, но въпреки това е полезно. Okay, which one? The left or the right? Ау, so close! Айде, пак свърши работния ден и откриваме ей тези колела, които са новата мания, очевидно. Много са странни, човек. Много. Шоу съм Alpha Male. Masculinity. Look at him. Look at him. You're ready for the circus, bro. You can give me some directions. Left or right. Tell me where to go. Left or right. Окей, официално отивам само след малко да видя Tomorrowland и всичките 10 сцени. Естествено, като типичен EDM маняк или лек хаус, commercial house и всичките тия по-лекички истории, отивам директно на мейнстейджа, който разбира се и най-голям. Това е положението, хора. Погледнете за какво иде реч. Това са ми колегите. Колеги, колеги. Where is the... Say something in Bulgarian. Пукалки. Пуканки. Пуканки. I like пуканки when I fucked up. It's really nice. Just, you know, like a chick-chick. Like a... How you call it? Why you love it? I'm gonna die today. You're talking nonsense, you know that? Yes, because it's kind of the... How you call that disorder? Never mind. Attention deficit disorder. Slut attention. No! God, please, no! No! Natasha, tell us your expectations for tonight. I am so excited. I can't wait to go to the techno stage and to main stage when I was techno music. So yes, we got techno vibes, good people. Okay, but here. It's going to be better if you choose one specific taste. You cannot go in the same time at the main stage no, and at the techno stage. No, but I'll go to main stage and I will go after that. I will go to the techno stage. Freedom. Yeah. To see Joris Horn and then Eric Fritz, obviously. Actually, you look like a really keen techno fan. Yeah, do I? Drop it one. Общо взето това, което виждам тук е точно все едно съм в Дисилен за големи. Ма точно. Едно камено. И хората са толкова красиви, различни. Просто кем. Do it.
ден в Белгия, втори на Tomorrowland. Кадрите, които с нощи заснех, са феноменални. Аз не мога да вярвам, че това е толкова добре организирано и всички хора са толкова цветни. Това много ми липсва в България, че като се забавляваме, ние не отиваме всъщност да се забавляваме. Ние гледаме как да сме по-еднакви с другите. А тук абсолютно уникалността на всеки се цени. И това е много впечатляващо на такива събития. И е много важно според мен хората да ги посещават. Просто защото ставаш по-широко скроен и виждаш колко различни хора има по света. Включвам в това абсолютно всички нации, с всички знамена, които така или иначе се виждат и по кадрите и са много отличителни за Tomorrowland. Ми както виждате, тук си имат всичко. Имат си фитнес, имат си полянка така да си помяташ малко фризби, докато изтрезняваш. Тук играят даже бокс, човек. Бокс и лапички си правят, гледай. Велико, велико. Това е перфектно уреденото общество тук, разбирате ли? Перфектен баланс за всичко. Тук точно седнахме при едни големи пичаги. Guys, I'm making a vlog, actually. Would you please tell me what's that on your face? Is it successful? Yeah. So, yesterday. Girls kiss you when they yesterday, see it? Yesterday, four girls. Four girls? Yeah, come to me. But only ugly ones, I guess. Yeah. Or drunk ones. We came on your own. Няма как просто след работния ден да не си взема една бира. Между другото, тук е момента да ви кажа, че на целия Tomorrowland не се заплаща с пари. Всичко е кешлес в специална валута, между другото, наречена Pearl, разбирай перла. Тоест една перла е около евро и 60. Хитро е като цяло, оригинално е, плаща с една карта, значи тая биричка идва около колко, почти 2 перли, което да е примерно почти 3,50 евро. Абе, малхани охапава, бе. До сега пихме няколко гадни белгийски бирички с екипа. Ето, тук спим на тези палатки, буквално спим на може би около 100 метра от самия фестивал Tomorrowland. Събираме се и рязко влизаме във втората вечер.
some energy right now. Let's do this. One, two. Beautiful people, all the way from Belgium, make some noise for the one and only Dimitri Vegas! Ден последен на Tomorrowland. Снощи вечерта беше малко странна, защото бях на предимно на главната сцена. Не мога да кажа, че музиката ми хареса. Очевидно и аз пораствам. Днеска напече брутално. Обаче край на работния ден. Отиваме за последния ден на Tomorrowland. Тук с Dream Team-а. Иначе хора, какво да ви кажа? Значи няма да ви лъжа. Това, което наистина правих до сега на Tomorrowland, беше да чистя буклук. Абсолютно сериозно, разбирате ли. Обаче по хубавото в крайна сметка е, че се родиха много лафове. И това, че сме тотални трашмени тук. Екипа обаче сделка е, разбирате ли, сделка е, защото по 7-8 часа просто се въртим около хората, говорим им глупости, въобще лежим на сянка някой път и такива неща и накрая отиваш на парти и... Абе, щастлив съм, какво да ви кажа, определено да си доброволец на Tomorrowland си струва, би го направил отново, обаче вече с мои приятели, т.е. ще накарам още мои приятели да станат буклукчи като мен. Щастлив, че нищо не ме спря и съм се изкъртил газа от бачкане последните дни. И това ми и предстои, направих всички жертви, за да успея да дойда.
Нямам думи, нямам думи. Това е просто образец за рай. За рай. Това е раят на земята. Ами хора, искрено ви пожелавам да ви се случи и на вас това. Напомням ви само, че мечтите са за това да се сбъдват. Ако подобни информативни и обогатяващи видеа в канала ми ви харесват, може да ползвате бутона Thanks до видеото, с който да оставите коментар с бакшиш и да ме черпите една или няколко бири за добре прибраните буклуци на фестивала. Ако също още не сте се абонирали, направете го и обязателно цъкнете една камбанка, за да може моите клипове да достигат винаги първи до вас. С абонаментът за канала ми правите така труд. Дът ми да достига до все повече хора. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!